помощта на необезпечен бизнес овърдрафт от ОББ. Според мен се получи така един равностоен двубой, в който в първото време отбор на ЦСКА имаше така по-чисти положения. Ние второто имахме 2-3 ситуации, в които можеше да реализираме. Ние играме за себе си, гоним си нашите цели. ЦСКА си имат техни цели, нас не ни интересуват. Тази точка така кореспондира ли с вашите цели? Еми, щеше би по-добре да са три, след като една. Мисля, че не е чак толкова лошо. Все пак запазваме дистанцията от отбора на ЦСКА. Разчитаме те, ако загубят нещо, ние да си вземем нашите мачове до края, да направим шампионата интересен, защото при една евентуална наша загуба, мисля, че шампиона вече беше ясен, а сега има все пак някаква интрига, но пак повторям, нашата основна цел е да играме в турнира за купата на УЕФА и се надявам да го постигнем. Има ли опасност от Славия, Литекс и Левски на края да останете пети? Има. Всички отбори са си поставили някакви цели, всички отбори искат да върват нагоре. Както нашия, така и нашите конкуренти, Левски, Литекс и Славия. Така че ако те правят грешки, ние биеме, няма да има никакъв проблем. Ако... С помощта на необезпечен бизнес овърдрафт от ОББ.